А утре голяма част от центъра на столицата ще бъде блокирана заради 41-я маратон на София. Стартът е в 9:30 на площад Батенберг. Ще има пълна забрана за движение на автомобили от 7 сутринта до приключване на мероприятието около 16 часа. Затворени ще бъдат мостът Чавдар на изток, почти цялата централна градска част, както и булевардите Тодор Александров и Царица Йоанна, достигащи до квартал Люлин. Паркираните по трасето на маратона лични автомобили може да бъдат премествани принудително.